Здравейте, приятели! Напоследък все по-често говорим за хигиената от дома и едно от най-интересните изобретения, идващи от Китай, това са тези все по-модерни просмукачки с батерия, които имат много висока степен на филтрация, с HEPA филтър, мисля, че 5 степена филтрация има тук, турбочетка, която компенсира до някъде липсата на достатъчно смукателна мощ. Така, тук има различни представчици, турбочетки, залегло, мърсоти и мизерия. Сега ще проверим на какво е способна. Така, има, значи, върха на такива четки. Вижте какво става навън. Птичките пеят, канари, рапчета и така нататък. Това е храната на канарчето, която пада на пода. Така, интересното на тази машинка. Това е турбото. Това е економичния режим, а това е автоматично. Има си и LED дисплейче. За разлика от други устройства, може да заключите или да отключите бутона. Това е само с бутон да включвате или да го фиксирате, за да не натискате постоянно. Така. Малкият певец пее навън. Времето е хубаво. Така, батерията не е заредена до край. Хубавото е, че батерията е сменяема и може да се вземе допълнителна батерия. И така, нека да видим за какво става. Просто това е турбочетката и когато включи, то започне да работи. Така. Сега изключвам бутона, но сега ще го фиксирам. Включва на максимум в момента. Зависи от повърхността, избира на какъв режим да работи. Така, на такава повърхност не е много добре да се използва. Вижте в чат колко. Така, ето ги резервуара, който събира боклуците и няма нужда от филтри, турбички и така нататък, просто се почиства. Така, сега ще сваля от този бутон този представка и ще сложа друга. Оставя телефона отстрани. Това е малката турбочетка, която е идеална за почистване на легла. Ето. Сега ще видим как тя действа. Може и с дългата тръба да се проложи. Така, това е идеалната представка за почистване на матраци, възглавница, легла, дюшеци и какво ли още сетите одеяла. Това е една много интересна представка, в която почиствате колата си. Тя е гъвкава и така, трудно ми е да е разпънена. Тя е някаква наноструктура, която сама се прибира. Още една интересна представка. И още една, тази четка мисля, че може да се прибира навътре. С една ръка ми е трудно, но ето как се прибира и изкарва. Така, отделя се тази четка и сега ще пробвам с тази да почистя някои по-финни места. Това е турбо режима, който много бързо разходва батерията, между другото. Затова е по-хубаво да се избере автоматичния режим. Така, ще отидем на
кухнята да я използваме като ръчна чистачка. Да видим как ще се справи с... Ето тук тази мизерия. Отлично се справя. Тук след почистване на една стая, вижте какво става. Така, този филтър, само с едно натискане на този бутон, се отделя и го изсипвате в коша. Какво още да ви покажа? Чудесно се справя тази пръснокачка, достатъчно висока мощ. Ако искате нещо по-яко, само една по-яка има. Това са Dyson-ите, които струват около 1700 лева. Тази с някакви кодове от AliExpress. Поръчах си я от чешкия склад. Ми излезе доста ефтино. Около 500 лева. Така. Хубава играчка. Може да купите и по-ефтини модели. Не са толкова екстри като тази. Какви са екстрите? По-голяма смукателна мощ, някакви филтри, някакви простоти, някакви поставки за зареждане, отделяема батерия и така нататък. Така. Много важен уред за почистване на дома. Минава от тук, имате HEPA филтър, може да го чистите, да го перете, да го миете, да го си го потушавате.